Днес ще правим малко подобрения по Peugeot, защото наистина има нужда. От доста годинки така карам тази количка. Буквално вече 5 години я имам, даже да не е и 6. И вече малко ми е омръзнала, малко е застаряла. Тия фарчета са се пожълтяли. Не е както беше, когато я купих. Та, когато мама ми когато си я купих сам, бях баровеца на квартала. Наистина, колата беше доста новичка и повечето така, дали са ученици, дали са студенти, нямаха такъв лукс, така да кажем, ново возило, защото тя беше на 9 години, като я взех, или 10. Вече обаче годинките си казват думата. В смисъл, колата си върви, всичко е наред, на малко километри, обаче не съм баровец. Това е проблема. Не съм баровец. Изоставам от поколението. Сега не гледайте, че тук е мръсна. Просто обстоятелствата са такива, така да го наречеме. Но, освен че днес ще направим малко подобрения, за да модернизираме тази кола, да я направим по-баровска, ще говорим и каква нова кола бих си купил и защо искам да я махна тази. Освен факта, че не е баровска. Също искам да лайкнете клипа, защото не е съм човек да ме снима. Това ми коства пари. Много пари. Един такъв снимачен ден излиза скъпо. Тата, мини малко от тук обаче. Затова, за тези от вас, които искат да ме подкрепят и да продължат да виждат такива клипове, може да посетите сайта на Proof. Ако се интересувате от хранителни добавки, те са българска марка. Протеините им на прах са наистина много качествени. Не го казвам просто за да ви го продам, искрен съм. Суровината е качествена и в сайта имат само хранителни добавки с научна обосновка за себе си. Ашваганда, магнезий за по-добър сън, по-добро възстановяване, по-добро здраве. Наистина силно препоръчвам Ашвагандата. Една от любимите ми добавки е и я ползвам още от преди да бъда спонсориран. И с промокод VES10 ще получите и отстъпка. Най-вероятно това, че искам да си сменя колата, може да е изненада за някой от вас, защото вие в клиповете виждате хубавото. Виждате как аз я обичам, как я хваля. Но ако сте гледали турски сериали, български сериали, каквито и да е сериали, нали, такива любовни, може да сте забелязали, че там има така, как да го кажем, абе, хората се обичат, ама всъщност много не се обичат. Нали, виждате ги как се целуват, виждате ги как се карат и после се сдобряват. Мене с тази кола не ми се налагало да се сдобрявам, защото не ми е правило проблеми. Но реално, когато една връзка, нали, не върви, върва, нали, клона към десетка, тази кола някъде е шестица, просто не си върви аз да излизам с нея под нивото ми. По същия начин, по който жените си търсят богати мъже, аз си търся красива кола. Другите да ми завиждат за нея. А за тази кола, не че сега не ми завиждат хората за тази кола. Хубава е. Може по-добре. Може по-добре определено. Няма да я сменям още, но ще и направя подобрения. Така че ще се видиме в сервиза. Докарах Peugeot при Румен. Румен, ти какво правиш на колите сега? Затъмняваме стъклата най-често. Фаровете оправяме външно, само вътре не. Защитно фолио на боята. Смяна на цвят на колите по-рядко. Аз гледах в инстаграма ти, слагаш предимно на Тесли такива фолия. Теслите са интересни, защото те отпред нямат решетка. И много ги бият камъните директно в бронята в боята. Там много често трябва да се сложи защитно фолио, ако иска човек да си запази боята. А на мен какво ще ми сложиш сега? Ето, слагаме най-тъмното 5% на Lomar. Задните стъкла, което се е разрешено, там нямаш ограничение за задните стъкла. И фаровете ще ги оправим, виждаш какво състояние са. Та, фаровете в момента са ми много жълти. Наистина, грозничко е, нали? Доста. Вижда се от самолет. Е, ти го видя от клиповете и ме покани при тебе. Към фаровете нещо трябва да се направят. Как? И отзад гледам колата ти е малко като аквариум, викам, ще направим и задните стъкла. Ти викаш, не върви така младеж като мен да има незатъмнени задни стъкла. Да, малко около е странно. Да. И си такъв единичен случай. Вече сме завършили процеса на шкуряне на фаровете и минаваме на процеса с химическо полиране. Това какво представлява реално? Това е една течност, която се изпарява от този чайник, свързва с този плексиглас. Тази реакция заличава всички финни дръскотини, които са останали от шкурките, вместо да го полираме с машина. Та фарчетата са ми блестящи, задните стъкла, както виждате, тъмни. Сега продължавам с инвестициите си по тази кола, тъй като е изключително мръсна. Буквално все едно съм карал не знам къде. В джунглата. Така. Една кола трябва да се измива много хубаво, тъй като моята е мръсна и по прагове. На тая автомивка идвам за първи път и нямам представа как действа, ама бутнах 2 лева и ми изписа 2 лева. Така че просто ще цъкна нещо. Моя план е да измия отвътре врат. А, имаме само минута и половина. Как се мият праговете на колата? Няма проблем да влезе малко вода вътре. Вие, що много бързо свърши? What the fuck? Праговете първо ги мия, защото ако влезне някоя мацка вътре, тя няма да види тук мръсотията на прага. Затова
първо се махам ръстията от прага. Да пръскате кола наистина е много забавно, между другото. Това ми е една от любимите работи. Само че на тази автомивка не съм и свикнал. Как се пуска вода? А, добре, се бръкна с още 2 лева, човек. Праговете вече са чисти. Ако покана който и да е в колата, той ще види чисти прагове. Ще бъде посрещнат от чиста кола. Това е много важно. Това е най-блестящото Peugeot, между другото. Трябва да се влиза в колата с чисти обувки. И сега оставяме малко вратичките отворени да изсъхне колата отвътре и сме готови. Довлякох Peugeot-то тук, където законно започва една връзка. Пред църквата. Нали, аз няма ба сега да се разделям с него, защото все пак другия месец излиза новия iPhone, а освен колата, телефона също ви представя. Аз искам да си купа кола от лигавня, не че ми е нужна, просто би било нещо хубаво, което ще ми се случи в живота. А и като цяло, нали, в края на деня тази кола е купена от майка ми, нямам покупка на кола в живота си. И дайте да ви дам малко моето мнение, нали, кога трябва да си купите кола? Реално аз, ако купувам кола, тая кола ще я купа в брой. Няма да тегля кредит, да я купувам на изплащане. Ако имам парите, аз купувам кола. Ако нямам парите, аз няма да купувам кола. И очевидно, както и Бричка е казал, ако купите кола за 10 вона, трябва да имате поне още 30% от стойността й, демек още 3K, за да може, ако случайно, нали, ви направи проблем тази кола, да може да я обслужите. Масла, филтри, ремъци. Като купувате кола от непознат, в края на деня той опитва да ви я продаде. Може така да забрави да каже, например, че двигателя има проблем. А вие от един тест драйв няма как да го разберете това нещо. Та реалистично, като един млад предприемач, аз какво мога да си купа в тази точка? Първо да започнем от там, че аз няма да купа ето такива коли, нали? Коли, които са на 20 плюс години, да, немски са, нали, българина обича немското, защото е бързо, има повече мощност, обаче такива трошки на по 300 000 км, само да кажа, че карам BMW, няма да се случи. Реалистично погледнато, аз мисля, че всеки, който купува кола в днешно време и има някакви доходи, трябва да си купи кола, която е на не повече от 15 години. Аз лично бих взел по-нисък клас кола, като тази, която да е по-нова година, но да е на по-малко километри и да не ми създава проблем. Peugeot-то не ми е създавал един проблем. Нали, просто прекалено безпроблемно е. И имам чувството, че скоро мога да ми се зададе някакъв ремонт. Колата е като жената, слуша, ама после изведнъж е така от нищото и стават проблемите. Така че ще гледам аз да се разделя с мацката, преди тя да се е разделила с мена. И сега, реалистично, като млад предприемач, какво мога да си взема, бе, мамо стари? Първо да започнем от това, което искам. Нали, Bentley? Нищо повече не искам. Но Bentley-тата имат аларми, имобилайзери. Един път опитах да открадна едно, ма не стана. Така че в последно време гледам Мерцедеси, C-класа, BMW 3-та серия и Audi A3. Ама път тия неща са пак много скъпи, 40K. И то след пазарлъците. Така че малко още трябва да смъкна критериите, нали? То нямам чак толкова много критерии, да? Ама искам колата да е поне 200 коня като минимум, да е сравнително обезшумена, защото Peugeot-то е доста шумно по магистралата и да ме представя пред обществото. Ако може и да е бяличка, за да се отличава от другите. Така че реално маздите, Peugeot-а и бих казал Opel-ите, като Opel Insignia са моите опции. И да са след 2013 година, защото кола над 10 години, аз няма да купа това нещо, го купих точно на 10 години. Ама тогава беше 3000 евро от Италия. А някакси в момента аз не гледам обяви на коли под 15 000 евро. Което пак е малко на нагорно. Що трябва за 10 000 аз си купа същата кола с по-голям двигател. И същата година. Айде, мога да е немска. Иначе тия коли, където младежите си купуват, нали, BMW E46, 5-та серия около 2000-та година. Цял всички немски коли около 2000-та година не ви ги препоръчвам. Просто са на прекалено много хиляди километра. От това, което съм видял аз, една кола почва да прави проблеми на около 150 000 км. Те просто така са го изчислили. Да, някои коли са безпроблемни, но за тия 150 000 км не знаете какво преживява колата, която купувате. Не знаете кой я е карал, как я е карал. Така че колкото по-малко километри е колата, толкова по-добре. Като цяло в момента всички коли след около 2010 година имат доста повече функции за безопасност. Нали, ако се боснете, е по-вероятно да оживеете. И да, новите коли имат доста неща по тях, които могат да се развалят, ама аз сега ще ида да видя тук в този паркинг дали няма някоя отключена по-нова кола. Така че ще привършвам този клип и който иска да ме подкрепи, може да използва и код ZISOVBEST в Best Auto. Там ще намерите автомобилен тунинг, спойлери, брони, като цяло абсолютно всичко за вашата кола. Аз по Peugeot-то съм правил модификации, тъй като старите коли просто не светат. От Best Auto ми сложиха ледови фарове и е съвсем различно, просто родих се. Вече виждам в тъмното. Благодаря ви, че гледахте.